Здравейте, дами! Какво ще желаете? Здрасти, за мен едно мохито. А да попитам, правите ли маймунски мозък? Разбира се, правим всякакви коктейли и всякакви маймунджалъци за клиентите. Искате ли? Да, тогава един маймунски мозък. Окей, идват коктейлите. Заповядайте. О, мерси. Благодаря. Джун, какво мислиш за Ергена? Не знам както да ти кажа. Много са ми странни. Но мисля, че новия сезон ще е голяма оргия с толкова много участници. Да, това ще е забавно. Или поне може би ще бъде забавно шоу. Знаете ли, момичета, кое също е забавно? Кое... Да цапнем една бутилка Aftershock. О, да. Давай да се накъркаме. Айде, чиарс. Чиарс. А вие се абонирайте, ако искате да подкрепите канала за още много видеа. Cheers!